А тя колко години се учи? Тя не познава. Какво се подразбира смисъл? Достатъчно, че съдейства да говори нещо, нали? С голяма радост. Отново да го яме. Да е малко по-дълго, защото другото май е малко кратко. Покланяте се и остават много удовлетворени от нейния образ, от нейното изображение. Хора на тази планета са приети при Господ. Направена от кристално стъкло и отзад е залята с емалгама от сребро. Има опити на подобни икони. А тя колко години се учи? Тя не познава. Храна съм дец, а я съм дец. Ама не си ли пак с Николай? Да. Какво се подразбира смисъл? Достатъчно, че съдейства да говори нещо, нали? Няма нужда да има такива други неща. Благодаря. Искаш и ти да кажеш за кръка, все пак. За кое? За кръка. Какво е посланието?